А какво ли, че трябва да скачам, Нико? Да, трябва да скочиш, а по-предпазливо е да е на вода. Смяйте ми, че е, брат! Дайте ми, айте ми, че е, спечелих и честно. Фране! Я бягай към спауна. Шит, извиня. Бягай към спауна, Фране! Ей, бягай! Ма бягай към саби, бягай на спут. Бягай, Фране! Ай, давайте, давайте! Бягай! Казах кивка, птична тето ми. Птична. Я, яма телепортирайте мене, аз както бегам от пояси, брат. Я, телепортирай мене, бе, Вало. Понеже си у мен. Даже и спринт имам. Ари, бе, телепортирай, ма. Вало! Вале. А те патроните. Ела, Ице, ела на спаун, ела, аз съм там. Аз ко се аз ще оцелявам, бе, не съм като вазото. Ще оцелявам. Като про. Ай, просто... Къде ми изчезна дървото, е? Бах, подките, брат. Ти след на един комак бол кашите, бе. Кик ми бол, той не вика да го кикнеш, доле. То не бъде то. Малко е лагер ще телепортира някакво. Не съм се смогла. Ти ба майката. Ти ба майката. Фране се изнерви. Да, хе ти бъде. Абе. Абе, какво да кажа, е пълни ботки сте.